На 18 км североисточно от град Бургас и на 18 км от курортите Несебър и Слънчев бряг и на 6 км от летище Сарафово се намира курортния град Поморие. Той е разположен на тесен скалист полуостров, вдаден 5 км в Черно море и обграден от Поморийското солено езеро, което всъщност е голяма лагуна. Това езеро се е образувало след катастрофално земетресение близо 8 века преди новата ера. Прочуто е с лиманната си кал, която се образува в него от векове и се използва за лечение и облекчение на над 45 вида заболявания на опорно-двигателната, нервната и половата система. Поради своя богат на водород, магнезий, хлор, калций, натрий и сулфати състав, Поморийското солено езеро с лечебната си лиманна кал и луга дава възможност на град Поморие да се развива не само като морски, но и като балнеоложки център. Климатът по Южното Черноморие на България е от средиземноморски тип. Дълго и топло лято с възможности за слънчеви и морски бани от май до октомври. Тук ще се наслаждавате на повече от 8 часа слънце на ден и този факт прави Поморие един от най-слънчевите райони в България. Температурата на въздуха рядко преминава 30 градуса, а температурата на морската вода през юли и август е около 25 градуса. Летният морски бриз в късния следобед прави въздуха още по-свеж, а нощите прохладни. Духовният и културен живот на град Поморие е представен от манастира Свети Георги Победоносец с запазен каменен релеф на светеца. Интерес за туристите представляват и старите църкви Преображение Христово от 18-19 век с ценен иконостас и икони и Успение Богородично 19 век, разположена в централната част на града. Поморие разполага с многозвездна палитра от хотели, хотелски комплекси, спа и балнеоложки центрове. Месторазположението на Оциона Бич е едно от най-големите му предимства. Разположен е в старата централна част на град Поморие, в близост до общината, само на 5 минути пешеходна разходка до главната улица и едновременно с това първа линия, непосредствено до плажната ивица. Аоциона Бич предоставя на многобройните си гости 70 легла, уютно и комфортно разположени в различни, в интериорно отношение стаи, студия и апартаменти. Седем апартамента, 15 двойни стаи тип спални, 6 студия. Всички помещения са съвременно оборудвани с елегантна баня, климатик, кабелна телевизия, интернет, телефон, хладилник, мини-бар. Най-безценна е терасата с уникалната панорама към морския бряг. Прави впечатление стилното, изискано и непретенциозно обзавеждане на целия комплекс. Основният ресторант е с около 50 места. Естетично, с вкус и внимание към детайла обзаведен. Тук се предлагат гости от националната ни кухня, не липсват и ястия от европейската. Ще имате възможност да опитате от квалитетно подбрана селекция на български и чужди вина и всякакви други маркови, алкохолни и безалкохолни напитки. Закуската е организирана на богато и красиво аранжирана блок маса. Към ресторанта е откритата градина, любимо място на гостите на Аоциона Бич.
Алциона Бич, град Поморие. Иновационен в интериора, в обзавеждането, в обслужването, в хигиената, в кулинарните си предложения, в гостоприемството и цените си.